Перфектната визия е едно от най-силните оръжия на поп-фолк изпълнителите. Пластичните операции и процедури с имена, които звучат болезнено, не са единственият им начин да опазят красотата си. Ето кои са малките тайни за красота на поп-фолка. Според последните слухове, Азис е решил да удължи живота си и да запази младостта си колкото може по-дълго с помощта на технологии от бъдещето. Чак отдалечна Америка той си купил барокамера, в която подремвал ежедневно. Така тялото му се събуждало за нов живот. Може би има ефект, но на нас направо ни побиват тръпки, защото си представяме барокамерата като огромен хладилник с прозрачен похлупак. Примата на поп-фолка Глория има далеч по-безобидни рецепти. Тя поддържа страхотната си фигура с домашно приготвен чай с мед и плодове. Особено важно е плодовете да са сезонни. Народна рецепта с плодове следва и Алисия. Тя е послушала съветите на бабите ни, които гласят, че е добре да намазваш лицето си с плода, който ядеш в момента. Самата певица признава, че понякога го прави. Освен полезно, това звучи и забавно. Независимо с какво се мажат и какви диети спазват, повечето поп-фолк певици са категорични, че спортът и движението са най-важните фактори за поддържане на добрата фигура. Малина, например, е известна с перфектното си тяло, поддържано изцяло с фитнес и танци. Галена също разкрива, че движението я поддържа в перфектна форма. Макар да няма възможност да спортува активно, тя не се спира на едно място. Вкусното изкушение, на което не може да устои, е сушито. Бадеми стрити на прах и смесени с малко топла вода. Това била тайната рецепта за маска на Лиана. Кашата се нанася на лицето и е предназначена за суха кожа. Грижата за кожата е особено важна. Фолк-звездите неведнъж са споделяли, че в ежедневието си се стремят да пазят кожата си и рядко се гримират. Тежкият сценичен грим може да има пагубен ефект за естествената красота. Както разкрия Нелия, той е по-скоро тежко задължение в професията. Тази годишната носителка на титлата изпълнител на годината споделя, че неведнъж тя и колежките й се получавали алергии и дори са оставали без мигли. Тайните на красотата на поп-фолка са преди всичко естествени продукти, здравословно хранене, по-малко грим и повече спортуване.